В ръцете си държа едно много ниско бюджетно предложение за интернет телефон, което лично на мен много ми допада. Може би защото сериозно наподобява бестселърите на Nokia C3 и E71. Не им отстъпва особено и по функционалност, а цената е меко казано ниска, едва 150 лева. Не може да става дума и за аналог на Nokia, но все пак хората с по-ограничен бюджет биха се изкушили да се възползват от това предложение. Дизайна, както вече споменахме, е леко заимстван. Има здрава лъскава метална обвивка, комбинирана с графитена пластмаса. Със своите размери от 110 към 56 към 11 мм и тегло от 117 грама, включая батерията, телефона приляга много добре в ръката. Ъглите са заоблени, а в долната част е леко скосена. Клавиатурата е изцяло механична и много удобна за сърфиране в интернет, писане на съобщения или въвеждане на друг текст. Това става благодарение на общо 37 спомагателни долно разположени клавиша. На пипане са меки и отчетливи, но малко дребни, така че хора с по-големи пръсти биха имали сериозни проблеми тук. В горната част имаме централно разположен джойстик бутон и още 7 бутона за основни функции, включително издаващият присъствието на телевизия такъв. Друго нещо, което прави впечатление, е присъствието на две зелени слушалки. Това е екстра, с която китайците определено привличат вниманието ни. Privilec TV71 поддържа две SIM карти едновременно, без значение на кой оператор са те. Дисплея е 2,2 инча TFT с резолюция 320 към 240 пиксела с 262 000 цвята. На него се възпроизвеждат както споменатата вече телевизия, така и MP4 видео и аудио. Камерите са две и определено не блестят с особено качество на заснетото. Основната е 2 мегапиксела след светкавица, а спомагателната VGA. След като показахме пълноразмерната клавиатура, логично би последвал въпроса: има ли интернет този телефон? Да, има. И това е едно от основните му качества и предназначения. TV71 има вградени интернет апликации като Opera Mini, Google Maps, eBuddy, ICQ, MSN, Yahoo, Gtalk, Facebook, MySpace и още куп други. Вградената памет на телефона е 78 мегабайта, но имаме и опция за до 2 гигабайта външна памет посредством microSD или T-Flash карта. Допълнителните портове и устройства, които откриваме по периферията, са стереоговорители, GPRS, USB, както и Bluetooth, поддържащ hands-free, Airphone дистанционно и печат на принтер. Батерията е литиево-ионна, 1000 мАч и издържа до 220 минути разговори или стендбай от 8 часа. При това производителят е приложил в стандартната окомплектовка още една батерия и 2 гигабайта microSD.